много добре пътувахме. Е, така каза Мари. Е, чак много добре, не. Каза дълъг и приятен полет. Не беше много приятен, дълъг, да. Приятен ли беше лагера? Лагера приятен беше, да. Отивахме за това, което бяхме отишли, да натрупаме физическото натоварване, да го направим по-добре и всичко е наред. Който слиза тук от такъв лагер и казва, че е доволен. Всички казват само бягане. Е, ми то без бягане нищо не мога да направиш вече. Така е футбол вече, че само тичането е главното нещо. Вчера. Това господин Стилов каза, че е най-недоволен в нападението. Еми, той е треньор. Той е треньор, нормално е да само по-големи изискванията. И нормално да го каже това, че два мача нямаме гол. Но до началото на първенството има много време и мисля, че ще стане всичко както се трябва. Лично как се чувстваше срещу Зенит, носител на купата на УЕФА, супер купата на Европа, състав пълен със звезди? Нормално, без притеснение. Ние първото по време даже имахме много повече чисти положения от тях. Второто пък да не говорим и не заслужавахме да паднем този матч. Имахме много положения, наистина. Гради, удари, имахме бая положения. Не късмет. До началото на първенството ще изчистим всичко.